Ай. Ало? Ай, 20. Ни излезна директно едната скоба на смуквателната система тук на гофретата. Както виждате, има някакви преправянки. Майка му да ема. И гледай от този пак какво прави? Остана. Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yeah. Tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last warning, I'm gonna see call. Ай. Нищо такива имам. Добре, дай ми отверка. И така, ще започнем днес да се занимаваме първо с сваляне на старите интериорни лайсни от колата, за да ги подменим с нови. Както виждате, добрата стара отверка винаги играе много добра роля в такива моменти, та действаме си с нея и малко по малко сваляме всичките лайсни, които има вътре. Ето, вижте каква е разликата между старите и новите, които искаме да сложиме. Те са в тематика на цвета на колата, която искаме да правиме, но това, което може да се забележи, е, че ползват различен вид прикрепване, или по-точно тези щифтове се хващат по различен начин, като на тази, която ще сложиме, се закачат, така отстрани влизат в една пролука. Другият тип са от фейслифтов модел и използват резба. Та за това ето какво мога да направим. Навиваме си една гайка там, където е резбата, и го вкарваме на същото място, където трябва да стоят щифтовете от тези лайсни. Това го правим, тъй като нямаме оригиналните щифтове от тези лайсни, които са пластмасовия модел, и няма как иначе просто да завиеме щифта, който имаме, тъй като няма резба. Та правиме всичко това и ето виждате как вече лайсната е готова за поставяне. Почваме малко по малко да ги слагаме. Честно казано, въпрос на мнение, но този цвят според мен много ще отива на черна кола и на черния интериор отива супер много. По принцип цвета е готин и когато се комбинира с всичко останало, което малко по малко ще правим по колата, съм сигурен, че ефектът ще стане много готин. Така, време е и за лайсните на вратите. Ало? Ай, 20. Това е 20. Това, там където е трегера колко? Пак е толкова, 20. Аха, то е едно и също. Добре. Да, то е на нивото, ама тя се вижда ли? Ясно, добре. Окей. Ай. Тези лайсни са подобни, но са малко по-различни. Тук няма какво да вземем от старите, а тук направо може да използваме ето такива неща, които сме си 3D принтирали, за да ги поставиме там, където има мястото и да щракнат така както трябва. 3D принтирането определено е много полезно в такива ситуации, когато ти трябва нещо. Слагаме на мястото и ето, че пасва наистина добре. Още нещо малко, което ще направим в този епизод, преди да преминем към съществената част от него, е да премахнем ето тези стари, пробити, издънени, неработещи колонки от не знам и аз коя година. Виждате отекчаващото им състояние. Сваляме ги и ги изхвърляме, тъй като няма абсолютно никакъв смисъл от тях. Само тук има мястото. И двете. Още нещо, което мога да направим, е да разкараме и тази така самоделна, по всичко личи, на места инсталация за тях. Изкарваме всичките кабели, махаме и това нещо и мога да видите, разбира се, BMW от тези години няма как да няма някакви такива подобни преправенки, но ето колко много излишни кабели извадихме от колата
които просто само ще грузят и ще пречат. Никакъв смисъл няма от тях. Така, пътуваме и към мястото, където ще тестваме колата за първ път, както и нашите умения, тъкмо за които искам да споделиме това, че ние тепърва почваме да се учиме и те със сигурност ще са на възможно най-ниското ниво, но това е интересното да видим как ще се развият с времето пред очите ви. Нека почваме. Абе, как няма никой, бе, бат. Ето тук мога трябва да се качиш. Явно, защото е изсъхнала пистата, вече няма сняг. И просто почваме да експериментираме и да опознаваме колата. Това е. Направихме няколко тренировъчни обиколки, че не сме идвали почти никога, само един път съм бил аз тук. Не сме най-опитните, тепърва почваме да се учиме. И ни излезна директно едната скоба на смуквателната система тук на гофретата. Както виждате, има някакви преправянки, грозни работи да запушиме само една отечка, защото сме взели цял нов колектор от М52 B25, както и цялата смуквателна система, всички гофрета, адаптери и работи. И докато ни дойдат другите части, да, не сме стигнали и до сглобяването им, половината са дошли, даже почти всичко. И имаше една скоба, дето не можахме много да стегнем, че е много неудобна. И ето, че явно сега се извади от много даване на газ на втората обиколка. Сега ще оправим, Да, за щастие не е нищо страшно. Носим си инструменти, имаме си всичко. Първоначално помислихме по-лоши работи, че малко си изпуши синьо колата. Тя по принцип леко си харчи за момента, че не сме отваряли двигателя, така сме я взели, така я караме. Не е нещо страшно, но просто като изчезна газта и си помислихме, че... Тя глътнава въздух. Да, тя реално глътнава въздух след МАВ сензора и въобще няма как така. Сменяме набързо и сме ние. Айде ти се клапата е вънка. Да отвори малко място да стигнем до извадената скоба. Ето виждате къде се е извадила. Даже скобата не знам къде е. И както става ясно, към този момент не може да правим абсолютно никакво адекватно ентри в завоя. Просто поднасяме колата, нещо, което дори изобщо не се води дрифт, но това е. Учиме се, почваме от някъде и нека видим какво ще стане. А ето и как приключват много от опитите ни. Еми, това е. И ето, че няколко дни по-натам отново сме тук. Този път е доста по-заснежено и можем да експериментираме доста повече. Дори не бях давал майка и да е бабата. Пак ли бе, бате? Майка му да е, ма. Тук с по-малко газ, аз като такова с припомпване. Абе, бате, дори не бях дал газ, аз стига. Защо? Бях на 2000 оборота, брат. И така малко по малко почваме да придобиваме някакво усещане за колата и за цялото нещо изобщо и почваме да се лигавим и да експериментираме. Това е. Това много добре става. Това стана за себе майката. Слизам да те снимам отвън.
Гледай го този тапак, какво прави? Какво стана? Дава на заден, той чупи колата. Кой удари, бе? Какво стана? Е, там чупиха се. А, Виждай какво настана. не. Отново удари колата на заден, тази мика. Давай, тук си отворя, значи. Когда ты кобра, попробуй подойти по кайфу, я проверю ребра. Финансовый поток настроил, занимаюсь йогой. Не понимал намеки, сунул XXL за щеки. Упс, пепел на пол, мой рэп качает запад. Self-made, папа, хоми, мне не нужен саппорт. Властелин колец, гэнг, я давлю на тапок. Маленькая утка, напиши на меня рапорт. Что ты натворил? Yes, изменил культуру, ведь нас слушают дворы и нас слушают структуры. Yes, зачем виниры? Если я акула, сохранить архитектуру, помоги мне, Павел Дуров. Я не знаю, но ты только понимаешь цифры, почему по беспределу нам отключили свифт. Точно на кого само дупката. Могу сейчас кинуть лаве на новый дрип, хотя и так у нас все есть. Ганг, просто посмотри. Посмотри, как мне идет малышка топ-дог. Давай купим самолет и пусть нас никто не найдет. Я просто Ако имаше речна и сега можеше да се обърнем. Така. Надяваме в площа. Обърнахме се. Вече замери са на съединението. Нещо закачи отпред. Сигурен ли си? Чух. Аз пуснах разпосъединителя. Дай. Ох, майко, това беше много смешно.